нещо, че ще вкарвам с... Миналото видео ви обещах с задни ножици, така че днес ще го изпълня. В следващото видео, може би с глави, за по-следващото с такива. Може да направим скорпиончета. И първо ще видим нататък какво ще правим. Но започваме с задните. Обаче трябва да отворим бая, защото задните са много трудни. Както знаете, и така ще я правя, няма да се вдигаме на високо. И така горе-долу ще го правя. И продължаваме. Това е май на себе. Това е само за пример на себе. Почваме с първия. Е така, готово. Гледайте. Това влезна ли? Това влезна ли? Не, това влезна ли между другото? Кажете ми, влезна ли? Мале, това ми ще влезна. Мале! Мале, това влезна, хора. Това влезна. Това не го очаквах, че влезна. Майко, как влезна, бе? Добре, първи опит вкарах. Сега втори опит. И това сказва да имам късмет. Другите нямах много късмет. Само едно нещо ще вкарах от първи опит. Или от втория. Това ми е най-доброто. Но първи опит и то задна ножица вкараш. Това е много. Едно от най-невъзможните неща. И сега втори опит. Сега пак хвърлям. Ай! Мачкай! Втори опит! Мачкай! Но днес ми се вижда с задни, така че малко го намалявам. Втори. Тук няма вкарам. Тук малко се осрах. Не, това влезна ли? Това мина ли линията? Не го мина. Хора, между другото, ако искате да не ви лъжа, беше ей тук, не е била цялата. Само и това го докосна, даже и тук